Какво става, хора? Днес имаме специално видео за вас. Ще гледаме малко Overwatch на CSGO. Няма какво по-друго да кажа, освен че първия шиван рекординг ми се прецака и баннахме AIM и WallHacker. И се нервирам. Та, нека свалиме другото демо. Това ще е друг Overwatch. Дано ми хареса. Ще се видим като почне матча, защото вече се побърквам. 2000 years later. Та, евиденс се свали. Нека видим какво Волвото имат да ни поднесат. Дано е някой от тези тъпи, гадни, шантави хора, които се опитват да го скрият и са много добри в това. Та! За първи път няма да е Dust 2. Гледаме един на Cobblestone. Съспекта... Добре, да видим какво прави. Има един дропър. Добре. За сега този човек не показва никакъв признак за хак. Може би грифа, може би е идиот. Ще видим. Купува Дигъл. Оръжието на хакерите. О, това е малко странно. И сега one tap през флаш. За малко. За малко. Ооо, това просто беше лък. Лайнваше шотовете, все едно ги нямаше. Много за АВП. Има двама на А. Нека видим. Очевидно не е лоухак. Дори не е изколкнал. Добре. Трябва да го ръшне. Маск ще умре. Не пиквай, Маск. Don't do it! Don't do it! Don't do it, Маск! Mate, are you serious? За сега не ми изглежда като хакер, просто малко по-висок скил плеер. То флаш не знам какъв беше. Просто се върна при него. Това беше тъпо. Отдясно е Магма. А не, Игуана върка. Добре. Не, просто не е хак. Може да даже да се проверя самия стапчат пореже, съм сигурен, че не е хак. Не е хак. Нека видим сега какво ще ни принесе. Може е смърф, ама не е хак. Маск е на конектор. Аз по принцип не бих го видял това, но ще кажа, че това е възможно. Понеже се огледал. То при Fire беше странен, въпреки че нямаше никой там. Може да би се опитва да го скрие. Гледа дабл дора, оттам ще дойде някой. Видя някой. То се върна обаче. Тук ми сложи молотов. Не е хак. Просто висок скил плеер. От това, което Valve ми дава да гледам, просто не изглежда, че е хак. Може би първите няколко рунда, понеже скоро му е 26-13, може би първите няколко рунда е показвал признаци, ама като гледам Valve не го показва това. Добре, това беше просто лоши изстрели и... Това добре се получи. Това е малко странно. Надникна през стената, малко му видя кръка. Ама това е. Не е хак. Оспорвана игра, не знам защо са го репортнали.
Може да е смърф, ама не е хак. Това е моят... О, това беше странно. Обърна се към тази страна, като точно когато Маск пресичаше. Маск обаче ще го изчака. Не. Това Маск се издаде тогава. Вайолет чака на добро място. Не. Не изглежда като... Той да е хакер? What the fuck? Изобщо даже, който ревюнах, имаше един пич с невероятните фликове, с АВП-то и това е... сега ако убие, сега през смока ако убие. Доколкото казах, първият кейс, който гледах днес, беше с пич с АВП-то, който много фликваше. Такива странни фликове, гледане през стените много леко така се личеше. Или просто беше съвпадение, но не знам. Това е странно вече. Там има човек и той... О, това ако го беше оцелил, вече малко почва ме съмнява. И за жалост първия кейс файла се къръпна и това бях трябвало да направя видео на него, но това ще е първия Overwatch кейс. Тук гледаме, има един Double Doors, двама дропа. Имат шанс. Но той... Не, ако беше как... добре, това... Може би го видяха на радара. Имат 41% headshot ratio, така че... Так, какво мислим за този? Insufficient evidence за aim assistance, insufficient evidence за vision assistance, insufficient evidence за external assistance и за griefing absurd. Та, този пич не беше хак, изобщо даже. Още един, добре. Ако ви е харесало видеото, ще направя още един Overwatch кейс. Дано ви е харесало видеото, ще се видим другия път.